всички са готови. Тренер, не съм те виждал толкова щастлив никога след матч. Даже в танците участва. Кои танци? Там пред публиката. Първо, както го казах и на вашите колеги, искам да благодаря на двете публики, че стана наистина един празник. Надяваме се да няма нещо извън терена, някакви ексцесии. Всички поддържаха своя отбор. Ние, както да погледнем, бяхме по-добри отбор. Да, като да правим на терена, победихме, заслужено, така че нямам повече думи. Естествено, тия матчове са такива, че като победиш в дербито, нали, и обратното, като загубиш, цялата година се губи, така че поздравявам футболистите, ми изпълниха всичко, което искахме. Бяха концентрирани, не влезнахме пренапрегнати, както го предразполага едно дерби. Вкарахме рано гол и оттам контролирахме матча. Чисто игрово като почва и като възможности, атаки, положения, преса. Зависи. Имахме, особено първото по време след гола, имахме моменти, в които трябваше да контролираме по-добре матча, не успяхме. Така че да не казваме, че е най-добрият матч. Един от добрите матчове, тъй като се представихме добре и в Разград на моменти, и други матчове у дома. Така че важно се концентрираме за следващия матч вкъщи с ЦСКА. На фона на показаното от Спартак от началото на сезона, очаквате ли по-сериозен отпор от съперника? От това, което видяхте и срещнахте, то мач не си прилича и съперник също. Аз го казах в началото, че ние бяхме разучили добре съперника и знаехме какво трябва да правим на терена. Сега, че ние им позволихме заслуга на моите футболисти. Тази победа и тази емоция идва точно преди много важен матч. То няма неважни матчове. Сега 3 точки са днес, 3 точки с ЦСКА и предните Сарда също изгубихме. Говорим теоретично, нали, че са 3 точки, така че нямаме... Всеки матч е важен. Миналата година доказахме, че в такива матчове, които, както предните, не са чак такъв, нямат такъв медиен интерес, както е днес, другия матч с ЦСКА, тия матчове решават призовите места. Миналата година успяхме да ги вземем, тая година допуснахме 1-2 грешки, така че трябва да се коригираме. Единствено, аз със сигурност за матча с ЦСКА, концентрация, мобилизация, там няма смисъл много да приказваме, тъй като днес футболистите им показаха, че са без много приказки свършиха това, което трябва. След толкова мачове, които минаха от началото на сезона, сега, може да ли кажете пак каква е целта пред Черно море? Едно е да кажете, разбира се, преди старта, по време на подготовката и да кажете вече, когато сте видели по-близо така и съперниците при направени селекции, подготовки, мачове, които са минали. Целта не е същата да сме в топ 4 и да се борим за Европа. Ние сме променили. Със сигурност около нас отборите, които се борят със същите цели, имат, нали, да не влизаме пак в това, имат със сигурност по-големи бюджети и така нататък, но това не ни пречи както днес показахме, изключително колективен дух и желание да постигнем победи. Поглед към Купата на България? Това е далеч. Миналата година, че отпаднахме, ни помогна да станем втори, тъй като нямахме големи вариации. Така че с тая година, нали, да не влизаме в подробности, мисля, че Купата сега важното нещо е следващия мач с ЦСКА. Доколко можем да гледаме като треньорски сблъсък, който идва след седмица срещу Александър Томаш, който пък така съдбата завъртя, че не се състоя днес, но пък в матча с ЦСКА ще дойде? В смисъл, нормално като играем с ЦСКА е треньорски сблъсък между концепции, двама треньори, така че ще е интересно. Казах нещо, ние изиграхме долу-горе днес почти перфектен матч, като цяло, както искахме да го изиграем, така че се надявам и в събота да го повторим. ЦСКА имат, нали, събраха, както видяхте, доста добри футболисти, нямат много време да работят, да си налагат с цела, говоря за треньорите, но със сигурност имат една позитивна енергия, която ще се отрази на отбора и ние трябва да сме изключително концентрирани в матча.